И здравейте хора, днес ще снимам отново видео на Майнкрафт и ще ви покажа колко съм се развил за сега. И да, ако ви харесват такъв тип видеа, можете да лайкнете и да се абонирате, защото съм близо до 10 абоната. И да, чакам ви направо, не, всъщност директно. Така се тая. Да. Сега да ви покажа докъде съм стигнал с всичко. И да, ако разбира се, ще ви покажа абсолютно всичко, което съм направил ново. Направил съм подобрения на къщата, направил съм конюшня. Не баш конюшня, ама направил съм си дом за коня, който вие ще видите след малко, защото все още не мисля, че сте го виждали. А ако сте, пак ще го видите. Се тая сигурно почти съм сигурен, че никой от вас не ги е виждал, тъй че да. И да. Тия глупости само трябва да са. След не влезнахме. Докато правих халха, обаче пак ми се изменил текстчера. Две, 3, 4, 5. Цак. Трябва да си оправим текстчер пака. Да. Както винаги. Отново трябва да го оправяме. Това мислех да го оправям, обаче забравих. Секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Да, явно текстчер пака вече е нормалният текстчер пак. А сега влизаме в играта.
Окей. И сега 7 насам. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Как? Право. Така. Само листата не знам дали ще му бъдат достатъчно. Просто защото ще ми трябват наистина бая листа и да, аз нямам чак толкова много. Само няколко стака. Чакайте, ето тук, цак. Така. Без да искам го щупих и си умалих едно блокчета. Между другото не знам дали дори основата ще успея да си направя. Така. Шест насам. Така. Пет насам. Четири. Така. Да, познах, че няма да ми стигнат. Но до някъде ще... Обаче само до някъде. Между другото, основата е страшно голяма. И това много ме притеснява. Пак си изтървах блокове. Много неприятно. Стига бе. Аре бе! Какви ми го прави? Майнкрафт мразят. Си го знам.
Сега отивам да спя. Вече къщата ми, сега ще ви покажа какво съм направил. Имам термичка. Ето тук съм си сложил окончето. Термичка, малко съм цъкал с бомбия тук. И съм направил тук басейн. Тук скарам. И ето тук, де факто, съм направил къщата. Тази врата води към малката тераска. Ето я малката тераска. Ето там има овце. Трябва ми още 2 чифта ножици. Коня ми по едно време щеше да умри извън камера. Но нищо. Така. Сега. Сега с тази ножица ще ходя да сипа още дървета. Ходих с конят ми, обаче този път няма пак да се жертвам да съм с кон, защото пак ще го отнесе той, а не аз. Защото на мен ми е страшно. Дърво. Това да ми се спра да правя така.